И здравейте хора, аз съм Сириус? BootFenix.bg и тук при мен е Night Hunter, what the fuck? Ох. Здравейте, да. И ние сега с него ще няма PvP. Лъкна ми. Явно интернета нещо ми лъкна. Ще се върнем след малко. Какво стана с И клипа? така хора, върнахме се. Тук сме, да. Да. Найте една фиданка. Чакай малко, аз да пусна. Чакам. Така. Добре, прекъснала, нищо. Здравейте хора, аз съм Night Hunter UTF, тук до мен е BootFenix.bg. Да. Чупи дървото доле, аз подскачам като лут на дървото. Давай, събереме колко дърво. Аз имам 3. О, има ли PvP? На? Ще няма PvP бе. Кой искаш да се бием ли? Ами да, понякога. Какво викаш, кога сме различно мнение? Да. Така. Да бе, с женски скин, това не е честно. Аз съм с мъжки. Оп. Така. Аз ще правя една кирка тук. Хубаво. Нищо. Какво? Не виж какво направих. Абе, ачивментите не ги ли списва? За какво си го направил? Кое? Това. Абе, направих такова бе, нотичка. Да бе, за какво? По погрешка сложих едно дърво по-малко. Ага. Чай малко сега. Така ще бие зомбите с мотика. Не мога да намерим майер. Хора, играеме на хард. Play, B, G. Намерих такова. Кол. Ху. Куу. Ху. Брат не са намачли ми. Да. Мекна някой друг торч тук да има. Супер, 16 торча ми ще се получат. Да. Оп. Тук имам баяко. Оп. Първата ни къща къде ще е? Под земята. Типично. Не, сигурно се. На среднището ще ни бъде. Както обикновено се прави къщите. И после правя някакви рандом къщи. Въздух. Не. Аз много грозо строя. Не бе, на среднището. С едно. Само чество и легло, това ми е къщата. Аха. Абе, Но. едно са ми тие. Всичко пускаше някакво месо, нали? Да, ма тука... И телетата. Да, ма май... Загубих. Къде си бе? Я сега да се покажа, ма видиш. Няма мога. Или... Аз съм се отдалечил. Ага. Тук ето взях ти крафтинг тейбъл. Аз съм точно до него в дупка. Това прасе не е крафтинг тейбъл. Прасе крафтинг тейбъл, виждам ли си? Виждам ти името. Workbench. Крафтинг тейбъл. Едно е също. Мисля, че... Преди беше... Сега какво е? Преди беше Workbench, сега крафтинг тейбъл. Верно ли? Да бе. Ето Workbench и крафтинг тейбъл не е едно е също. Да. Дали не съм мощен, нали? С дървената кирка почти един стак. Ама няма мога да събера. Да. Се щупи. Видиш? Да бе. Става нощ. Верно ли бе? Да. Как толкова бързи? Айде де. Стига бе. Едно. Айде, умираме. Трябва да си направим някаква къщичка импровизирана. Имаш ли кол в тебе? Да бе. Окей, сега идвам при тебе. Събрах 4-5 цветя. Не. Тук отсреща то са няколко острова. Пак те Така. изгубих. Пак те изгубих.
Аз чух, че пак ти заби. Айде. Ема на тук, бе, ема. А. Как се... Ема. Къде ти е дупката? Оттам. Ема на тук сега. Ела да вземе малко sugarcane, защото после може да не намериме. Така. Такова. Ай, бързо. Аз имам... такова. Вълна имаш. Вълна. Вълна нямам. Лул. Нямам. Люля. Лула. Нямам. Люл. Люлю. Абе, това как? Това ще го прибия с мотик. Мани! Бата one shot. Не. Два пъти му хитнаха човек. Дали се не разпаднах? Оу, какво ме удари? Скелет, не. Епик фейл, бата. Че аз тук са кикера Биго. капързан. Допна ли ти това лопатата? Не. Еба си... Абе, какви сте? Майко! Това ще ме прибил. Бой! Беги! Ай, къде е дупката, бе? Не знам, сега идва... Абе, ти обрали ми айтемите. Не. Ай, Не си ли, бе? обрах ти. Фък! Няма надежда за мен. Не, без възик, ще мра много яко. Спасих се. Това как ма бил до... Мани! Тук има лава, май. Аз съм на някаква гъба. Ти чак това лава. Ще я разкръча за малко в лава. Дали не съм точен, бе? Не. Ще му убия. Бе, че ще се разпада гъбата. Май. Някаква овца се качила при мене тук горе на дърветото. Май, слезна ли, бе? След ще ме сгънат. Аз си направих една... Пак ли се не знал буклука. What? Здравей, овца. Как се стреснах? Аз тук бия някаква овца, поне дропне. Какво е това зомби при мене, бе? Как се качил? Тъбата няма мога прибие one-shot. А то на хард повече ли лайв държат? Да. Фък. Демек се шамари никакъв шанс да го прибия. Да. Не! Лагна. Яко. Вече си имам скромен дом. Избута го. Мани! Може да искаш да таковаш по координати. Да ти дам координати да дойдеш. То на новата версия малко координати са объркани. Не са. Ето. XYZ. Значи X 262, Z 75. Чакай, стой. Бате, гледайте, те ще ма направят на нищо тук. Да, идва. Значи аз съм на X, Y и Z, ама чакай, първото X ли? Да. Значи аз съм 174, второто какво е? Y. Така, 728 и това след наклонената черта е Z. 82. Значи имаш да биеш доста път. Демек ти на колко каза, че си Хикс? Хикса ми е 263. Аз горе-доле съм при тебе. И айде твой. 263 така ли? Да. Чакай, че тук са кикера по дърветата. Ама ти си покрай теб има ли дървета? Да. Защото ако слезна ще ме направят на нищо. Май това лава ли е или... Лава. Видях. Айде. Покажи се отгоре. Идвай. Аз не мога да се покажа. Ама как да дойде, бе? Аз нямам нито храна, нищо. Тук виж. Бат, виж къде съм, ако падна са... Прибия двора. На колко сърца си? На... Колко? На 4,5. Скачай, тук има храна. Бей! Един магони! Бързо. Къде си, бе? Затискай, затискай. Не така, бе. Да, бе, ще правим. Взимай храна от тук.
Взимай храна, ти ми я взе, човек. Дръж. Остави за мене. Така, вече тук ще ни е дома. На. Дай една да си ем. Дръж. Аз ще излиза. Да бе, дай ми малко стикове и 2 къбел. Къбел бе, неща дърва. Тук ли ще не къща? О, е, time to hunt. Не, просто тук ще ни е временното. Ако не... Мани! Умря ли бе? Не видя ли как падна отгоре? Бате, как може да са такива лоши, бе? Кой се прави на мен? Кой са ми се прави? Да знаеш, че бъде пълно с такива. Така имаш една вълна, бе. Ми прибих една овца. Пусна ли ти телешко? И ми казах ти, че тук този стръвър е бък и не пуска. В смисъл всички айтеми от 1.8 ги няма, само че на версията 1.8 може да играеш. И как така? Все едно... Не знам. Все едно, че играеш 1.7.2. Що така? Не знам, все едно, че нещо не е... Защото няма и новия Cobblestone. Да. Абе, то крипър яко ли гърми тук? Да. Моля го тествам. Не, ще умреш. Да бе, малко. Какво си намерих? Бате, един крипър гръмна тук. Си намерих пещера, но сега не мога да излезна от нея. Трябва да си харча. Ирон. Ирон. Игнот. Ирон Игнот. Ирон нам. Щях се страшно в овата. Бау! Не можа, бе. Дум. Ела, бе. Човек, бате, те ходят като някакви... Гледай колко съм много. Умираш ли? Не, бе. Изненада, ма прави ми засада в гръб. Да, бате. Гледай. Но демиш, нали? Мис. И ме ми се не ходи, човек. Моля си телепортнам. Не. Мали. Знаеш къде трябва да ходим на майната си? Знам. Че е сега. Къде е гаранцията, че стигнем? Стига, махайте се, бе. Махайте се. Аз съм беззащитен. Ако имах меч, щях да ви сразя. 263 ли беше? Да. Ау. Близо съм. Тук е малко близо до наш Sugarcane. Вземи. Той расте повече от 4 блока, бе. До 4 блока мисля, че расти. Расти ми се до 4 блока. Този епизод явно нищо няма да се прави. Защото... Конче! Намерих си конче. Така хора, аз ще се върна, когато малко покопая и да. Малко покопая. Опа, грешно копче.